като артист на Polygram. Пак ще да те найда. Му се премества от едно място на друго. Понякога това се отнася и за хората. Но тъй като не е време да играем на топло-студено, ще ви кажа за кого става дума. Деян Неделчев. Злата! Години вече Деян Неделчев е в Йоханесбург, с надеждата, че шоу-бизнесът там е с по-подходящ климат. Което може би ще излезе вярно, поне за него. От лятото на 97-ма той сключи договор с Polygram, а факт е вече и първият му албум «Grande Amore». «Grande Amore» е един от трите най-добри албума на Южна Африка за миналата година, а «Злато Моме» – нишката, която свързва 30-те хиляди българи с родината им. Шефът на Polygram Ян Босърт казва, че е улучил в десятката с Деян. А за по-лесно произнасене, Неделчев вече е Енджелов. От 14-те песни в албума, 7 са на български автори. Пак моя ще стане. През февруари започва турне на Деян из Южна Африка, а през юни го очакваме в България, която винаги ще си остане най-доброто място за правене на музика от българи. Продължавате да гледате Pop-Rock Rhythm и знаете, че само с нас можете да научите последните новини от звукозаписните студия.